Ние сме страшно визуално ориентирано поколение. При нас абсолютно всичко в главите ни вече е систематизирано по някакъв начин, по някаква наша лична си концепция за лайфстайл, която е повлияна от сериали, филми, Тъмблър, Твитър, Инстаграм, всичко, което ние виждаме, харесва ни, пинваме го, запаметяваме го по този начин и ние си създаваме една визуална представа как бихме искали да изглеждаме ние в двойка, във връзка, как да сме облечени, къде да ходим, какво да ядем, как всичко това нещо след това да бъде отразено през всичките тия социални медии. И в крайна сметка, когато се запознаем с някой, ако той дори на нещо миниатюрно от тази представа не отговаря, всъщност ние започваме вече да гледаме което е много вредно. Мисля, че винаги съм оставала вярна на себе си, което доста често е създавало проблеми, защото не всеки иска да си общува с толкова категорично формиран индивидуалист, какъвто съм аз. В крайна сметка, установих, че всъщност е много хубаво да бъдеш сам във времето, в което работиш върху себе си, за да не бъдеш под влиянието на външно мнение. И до момента, на който ти не се събереш, като един лазерен лъч, да разбереш всъщност за себе си кой си, да работиш за себе си, за собственото си харесване, за собственото си одобрение. Ти по този начин ставаш един компактен, абсолютно систематизиран, абсолютно самодостатъчен свят, който свят след това вече става привлекателен и за другите светове около теб, защото ние сме едни малки вселени.